Днес калкулатора е решил да разговаря с слушалките. Реших да бягам. Но как? Знаеш, че е невъзможно. Последният опит беше направен май през 2014 година от едни храбри химикалки. И знаеш, че аз съм математически гений и мога да постигна всичко, нали? Да, знам, но не е там въпроса. Знаеш, и точно ти ми трябваш да помогнеш. За какво съм ти пък аз? Значи, докато собственикът ни слуша музика, ти изведнъж магически ще прекъснеш. Когато той посегне да ти изхвърли в кофата, ние ще издебнем него да го няма. Нали, като ти извади да провери какъв е проблема, точно когато него го няма, ние ще скочим от бюрото в кофата. И когато той ни изхвърля в покулка, ще отидем на едно магическо място, наречено Бунище. Да, всъщност в това има някаква логика, но аз не определям кога ще работи, кога ще спра. Мисля, че тук има портаджи между нас. Къде? По принцип има едно помагало, което винаги е с нас. И винаги като обсъжда мои тайни конспирации, то ни слуша. Независимо къде и да сме. В момента сме в легло, нали? Какво ли прави това помагало зад нас тук? Да, всъщност какво ли прави? То бе! Хвани го! То бяга! А, хванахте! Какво правиш? Защо ни следиш? Ами аз такава! Ти си предател и първи ще изхвърчиш. Не моля те, не дей! Ще събера всички, ако не ми кажеш за кой работиш. Моля те, не дей! Признавам си, бях пратен от... Кого? Не мога да произнасям името му. Кажи ми, нали ще си изплатиш много лошо. Хей, хей, слушалки, по-спокойно. Бях пратен от великата книга на Зерксом. Точно така. Аз уговорих всичко. Не, ти си злодей. Моля те, не се бийте. Моля те, книго, не казвай мъс, господаря. Вече не можете да ме спрете, господаря, пътува насам и ще ви изхвърли в ковата за букук. Тан-тан-тан!